тялото ни живеят над 1000 микроорганизма. Когато взимаме антибиотици, остават живи само тези, които са станали резистентни, т.е. нечувствителни към лекарството. Всички останали бактерии, които живеят в червата ни, умират. Оцелелите микроби предават генетично тази резистентност на други, по-опасни за човека бактерии, на които известните вече антибиотици не действат. Българите се нареждаме на 13-то място по прием на антибиотици за домашно лечение сред 26 страни от Европейския съюз. Това сочат проучванията на Българската асоциация по микробиология. Употребата на антибиотиците става все по-важен проблем в световен мащаб, тъй като много често медикаментите се пият без нужда или без да се спазват лекарските предписания. При мен вече са научен сътрудник първа степен доктор Цветан Велинов, ръководител на лаборатория контрол и мониториране на антибиотичната резистентност. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И доктор Петър Найденов, холистичен лекар. Здравейте. Здравейте. Започвам веднага първо с това, какво представляват антибиотиците. Антибиотиците това са молекули, които в последните години са предимно химични съединения, но водят началото си от продукция на бактериални вещества, за да се предпазят бактериите в средата, в която живеят и за да заемат по-голям ареал. Тези антибиотици, тези молекули, наречени антибиотици, се произвеждат от бактериите от близо 4 милиарда години. Откакто съществуват и бактериите, откакто са се появили. Самите антибиотици за човечеството са открити преди около 70 години и до момента се използват за лечение на инфекциозни заболявания. Преди 70 години продължават да се използват. До кога? Ще си говорим след малко. Преди това обаче в кои случаи помагат? Помагат, когато има доказан инфекциозен причинител. Помагат, когато този инфекциозен причинител е чувствителен на антибиотика, който би трябвало да се предпише. Как става това? Антибиотика, който би трябвало да се предпише? Как се избира антибиотика, който трябва да се предпише? Принципно в практиката, когато има тежък случай, примерно пристига пациент с болки в гърдите, висока температура, кръвохрапка. Това е състояние, което няма как, то е с неотложна спешност. Няма как да се изчака микробиологичната посявка. Тогава се предписва емпирично антибиотик. За да може обаче да е правилно предписан този антибиотик, стартовата терапия да е правилна, трябва да се вземат материали за микробиологично изследване, за да може да се натрупа база данни, кои са най-честите инфекциозни агенти, причинители, примерно на дихателните инфекции или на пикочополовата система инфекциите, да се натрупа база данни за резистентността им, чувствителността към антибиотици, за да може да се избере най-правилният антибиотик, който да се стартира. Това е единият момент. Втория момент е, че когато се изолира микроорганизма, когато се направи антибиограмата и се види кой е правилният антибиотик, терапията може да се подмени. Може да се стартира с един по-широко спектърен антибиотик, който обикновено е и по-скъп, но на втория, третия ден, когато излезе микробиологичното изследване, да се смени с един по-тясно спектърен антибиотик. По този начин предпазваме микроорганизмите от създаване на резистентност. Говорихте за симптоми като висока температура. Това не са ли често симптоми и при вирусни заболявания? И защо у нас като че ли доста често и при такива се изписва антибиотик? Аз имам доста опит с деца преди всичко. Действително и по литературата, и по наблюденията ми в практиката, повечето пъти, а по-точно над 80% от случаите, едно такова дете с температура е хванало поредния вирус. При вирусите антибиотиците не могат да помогнат и не е редно да се предписват при условие, че детето е достатъчно стабилно като имунитет, като защитен механизъм, за да се справи с вируса. За съжаление обаче се прекалява, предписват се антибиотици дори там, където не трябва и оттам се намалява ползата от тях, в смисъл такъв, че вместо да се оставят наистина за когато трябва, те се дават понякога така и насляпо, понякога и майките, понякога и производителите настояват, понякога и колегите, за да им бъде по-лесно също така да си вържат гащите, така да се каже.
Добре, доктор Велинов, вашето мнение, защо в много случаи при вирусни заболявания у нас, сигурна съм, че знаете, че е така, се изписват антибиотици. Абсолютно съгласен съм, абсолютно с колегата, че не може при вирусни заболявания да се предписва антибиотик. Не бива, не трябва. Това не е връзване на гащите. Това нека да кажем само не трябва, защото по никакъв начин той няма да облегчи състоянието. Те не действат върху вирусите, те действат върху бактериите. Когато се изписва неправилно един антибиотик, а именно ключовата дума е неправилна употреба на антибиотици, тогава той действа върху останалата микробна флора, която ние имаме огромно количество бактерии, които са си наши собствени бактерии. Тогава антибиотика действа върху тях, потиска ги, пресира ги. Микроорганизмите, които са в нашето тяло, собствената ни флора, изграждат така наречената резистентност. Те стават нечувствителни. Защо? Защото природата пази живинките си. Тези гени, които продуцират тази резистентност, те могат да се предадат на бактерии, които са инфекциозно опасни, вирулентни бактерии. Тогава вече става проблем лечението на инфекциозните заболявания. Именно за това казвам, че тук ключова роля има и микробиологичното изследване, за да може да се установи какъв е причинителя и каква е съответно неговата чувствителност към антибиотици. Добре, много ще си говорим още за плюсовете, минусите на антибиотици. Кои са най-честите лекарски грешки по отношение изписването на антибиотиците и това, което чухме, че проблем има не в правилното подбиране на антибиотик, но и при децата, особено при начина на приемане, дозировки? Да, но първата и най-често срещана грешка е ненужното назначаване на антибиотик. Освен това, краткият прием, когато преди да се е повлиял микроорганизма, се спира антибиотика. Тук вече пръсти имат и майките, те почват какво се спират. Чакайте, казвайте ми до какво води това, защо е грешка? Добре. Краткият прием. Краткият прием води до това, че се увеличават такива щамове, които са резистентни срещу антибиотиците. Тоест, ако преди бактерия съответния микроорганизъм да е бил достатъчно потиснат, за да не представлява повече проблем се спре, той може по-лесно по-нататък да изгради резистентност. Добре. Освен това, изписването на сляпо, за което говори и колегата, което в много случаи може да бъде грешка, особено тогава, когато в организма има пак такива щамове, които могат да станат резистентни и са на границата да станат резистентни. Отново да повторим механизма. В нашия организъм има много бактерии, някои от тях изграждат резистентност, след което по генетичен път се предават съответните гени на другите бактерии, които би трябвало да ги убиваме, т.е. полезните предават на вредните. Освен това, несъобразяване с противопоказанията, което е голям проблем. Понякога се случва до оглушаване, се стига до смъртни случаи, до бъбречна недостатъчност и така нататък. Аз лично познавам човек. Неправилно подбрания антибиотик, имам да речем нефротоксични антибиотици, които могат да увредят бъбреците или пък... Един мой приятел, който беше с диабет от първия тип, той почина точно от това, защото му бяха дали антибиотик, който за някаква дихателна инфекция му бяха дали антибиотик от групата, която е много противопоказана при диабет. И аз даже тогава му се накарах, че въобще го е взел, но след известно време той разви бъбречна недостатъчност и почина. В резултат на това, на това неправилния не, това не е само това, нали? Просто това е допринесло, дето се вика още един пирон в ковчега. Освен това, пропускането на пробиотиците, което е също много важна грешка. Винаги, когато се дава антибиотик, след това трябва да се даде пробиотик, т.е. това са полезните бактерии, които служат за възстановяване на черната микрофлора. И също така много широко разпространена и модна грешка, като аз в случая не казвам, че това е просто грешка, това е, бих добавил и думата манипулация. Това е даването на широко спектърни антибиотици, там където може да се мине със съвсем тясно спектърен, насочен към определен тип бактерии. Тогава се прави. Например, с стрептококите, които те са масово чувствителни на пеницилин. Има си един много стар антибиотик, който още от началото на антибиотиците, още Ян Флеминг, когато на времето е говорил, нали, за това, той и сега действа за повечето причинители на, да кажем, скарлатината, да кажем, стрептококовите ангини. И той няма странични действия, добре поносиме, общото има много предимства, но вместо него се употребяват включително и такива, които са от най-новото поколение, много широкоспектърни. Разбрах защо, доктор Велинов, се случва.